Здравейте, прекрасни хора, и добре дошли в канала ми. Днес ще ви разкажа за нещо, което всички преживяваме от време на време. Онова чувство, че животът е станал скучен и еднообразен. Но има начин да разчупим този кръг и да възвърнем своето усещане за новост и енергия в ежедневието си. Нашата психоенергетична структура или това, което ни държи стабилни като личности, е свикнала да изключва всичко, което не пасва на обичайните ни модели на мислене и усещане. Това е начинът, по който умът ни се предпазва от хаоса на света, но и капанът, в който можем да попаднем. В един момент всичко започва да ни изглежда предсказуемо и скучно. Представете си, че всеки нов ден, нова идея или емоция просто изчезва след минути, губи своята свежест и ние сме програмирани да поддържаме тази монотонност. Но знаете ли как да промените това? Решението е в нещо, което аз наричам цялостно психическо проследяване. Практика, която може коренно да промени живота ви. Представете си, че започнете да виждате себе си не просто като набор от мисли и емоции, а като сложна система, в която всяка една секунда се случват безброй процеси. Когато започнем да сканираме този процес и да го наблюдаваме с изострено внимание, всичко около нас става различно. Не просто повтарящо се, а свежо и ново. Това психическо проследяване ни помага да се измъкнем от капана на автоматичните си реакции и да върнем усещането за новост във всеки миг от живота ни. Преживяването на момента с пълно внимание не само ни събужда, но и буквално презарежда нашата психоенергетична система. Как да го приложите ли? Елементарно. Спирайте за момент в ежедневието си и просто наблюдавайте мислите, чувствата, емоциите. Обърнете внимание и на външния свят. Какво виждате, чувате, усещате точно в този момент. Тази простичка техника ще ви извади от рутината и ще ви върне усещането за контрол над живота ви. Искате още подобни техники? Абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката, за да не пропуснете и следващото видео. Нека заедно да открием нови начини да живеем по-осъзнато и енергично.